Добър вечер, България! Искам да благодаря на всички българи, които ми помогнаха, на господин Трифонов, на господаря на ефира, майка ми, баща ми, брат ми, приятелката ми, всичките им приятели, ето ги тук зад мен. Благодаря ви, живи и здрави да си, Господ здрави да ви да. И най-много искам да благодаря на семейство Павлови. Обичам ви, живи и здрави. Пускай, батко. Здрасти, ти ли си Гърджока? Аз съм, да. Може ли един въпрос? Може, разбира се. Ти как би определил себе си с една дума? Човек. Тук съм, там съм, с много съм, сам съм. За пример хулиган съм, сладък кошмар съм. Такъв съм, различен, на себе си приличам. Когато те облъсквам, най-много те привличам. Греша, докато внимавам. Руша, докато създавам. Падна оставам, не мъча се, докато преподавам. Докато изоставам, ги задменавам. Че не трябва сърце, трябва сърце. Кораж на горния етаж, багаж и дълъг стаж. Фула ти е сакат, скила ти е дубликат. Оригинална реплика, фалшив лека. Знаеш ли защо мълчат овцете? Защото не могат да четат между редовете. Говоря примерно, те чуват буквалното, търсят духовното в материалното. И най-тъпото е, че и те го знаят, а не искат дори пред себе си да признаят. Избягват истината, отказват да я приемат. Да не излезе какви са, а не за какви са вземат. Кой съм аз? Просто човек. Кой си ти? Просто човек. Просто Просто човек. човек. Просто човек. Просто човек. Кой си ти? Просто човек. Кой съм аз? Просто човек. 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 Същността е скромността, тя краси човека. Голямата работа си, дай го по-полека. Там, където съм плувал, на теб ще е дълбоко. Затова не дей ма гледа от високо. Страшен си, не се параш. Ако се сменим един мой ден, няма да изкараш. Казвам ти го директно в лицето. Звезди ли не? Звездите са на небето. Затова не дей ми се надува белек. И аз съм човек, и ти си човек. Не знаеш ли, че куршума струва стотинки? Накрая оставаме само на снимки. От мен помни едно, всичко се връща. Както уж една и също се те обръща. Бенг, бенг, бенг и така си танк. Просто живота е бумеранг. Искаш да те уважават, уважавай. Искаш да ти дават, просто давай. Искаш да те разбират и ти ги разбирай. Искаш за теб да умират, за тях умирай. После се чудиш, защо ми се получава. Защо каквото и да правиш, пак не става. Толкова е просто велик, че чак е сложно. С две думи, невъзможно е да е невъзможно. Кой съм аз? Просто човек. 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 А на батко беле, и го оставям малко да те поселе. Душичката ти изнасиле. Нямаш силе, нямаш силе. Ти оптимист ли си? Не, аз съм си обикновен човек, съм.